Славомир Славов ще ни разкаже за гуните на материалната природа. Що е то и изобщо как те влияят и се отразяват и колко дейно участие взимат в нашия живот. Добър вечер на всички. Понеже за първ път участвам в тази група, искам да се представя малко, само с няколко думи. Аз се занимавам с йога от началото на 2000-та година. Запознах се с доктор Турсунов, защото е основната фигура тук. Сега, когато той беше в България, много нещата, които той говореше, за мен не бяха чужди, но начинът, по който той ги поднасяше, беше много интересен и забавляващ за мен. Лично се занимавам с аюрведична кухня, така в по-различен аспект. Бих казал от 2008 година. Държа един от вегетарианските ресторанти в София, който знае. Веда Хаус. Всъщност това място беше създадено поради моето лично търсене да намеря спокойствие и да създам уют, така че хората, които цял ден по някакъв начин бързат, да могат да отидат някъде, да се спрат, да се излегнат и да се отпуснат. Това беше моята амбиция 2008 година. Надявам се да съм успял да я реализирам. Някой казва, че съм успял, други не. Днескашната тема е, бих казал, една много основополагаща тема изобщо за ведическото познание, защото това, което аз съм разбрал за себе си, ще говоря от свое име, че човек, ако познава добре как действа материалната природа, ще може по-лесно да преодолява пречките и трудностите, които му се представят от живота, а също така ще може да намери по-лесно път навън, ако има съответно такова търсене или пъти към щастието. И така, като цяло, търсенето на отговора на това или защо изследването на гуните на материалната природа, за мен седи основния въпрос как да подобрим живота си. Защото това трябва да седи в центъра на това изследване наше, което ние правим, в това да разберем какво представлява този цикъл от гуни на материалната природа. Аз предполагам, че тук повечето от вас са чували за тези гуни. Затова говоря така малко отдалеко. Моля, ако някой, поради някаква причина това, което ще говорим, защото сега ще влезе малко повече в малко по-югийски терминологии и по-ведически терминологии, да ме прекъсва и да пита, за да може да разясняваме някакви неща, ако не са ясни за някой от вас. И така, за да разгледаме гуните, трябва първо да разгледаме себе си. Защото ако разберем себе си, как ние изглеждаме, тогава ще може да разберем къде се намират гуните, защото ни интересува къде се намират гуните, как те ни влияят. Защото те се намират навсякъде. Аз изпомням тук, Благовест беше пуснал няколко такива поста за господин Турсунов, как обяснява за това нещо, и в един от тях той точно това каза, че гуните са навсякъде около нас. Те са във всичко. Във въздуха, който дишаме, в пространството, във времето, в храната ни, във всичко се намират. И затова първото място, където трябва да тръгнем, според мен, днеска ще бъде да разберем кои сме ние, какво представляваме. След това ще видим от тази наша представа, кои сме ние, как изглеждаме ние като структура от ведическа гледна точка, как всъщност ни влияят гуните. И къде, по какъв начин ни влияят. Защото това е много важно. Защото на едно место, примерно, ще ви дам следния пример. Ние чуваме лекция на тема кое е правилно да се храним, но примерно продължаваме да общуваме по неправилен начин. Или примерно извършваме някакво благочестиво действие, но пък за сметка на това запазваме някакво друго неправилно действие. Тоест затова е добре, когато говорим за гуните, да можем да ги разгледаме в по-голяма
цялост и те как всъщност влияят на различните наши по-груби и по-финни тела. И така, но къде отиде това малко? Сега моят подход е малко по-различен, за което искрено ви се извинявам. Аз ще започна отвътре навън, а не отвън. Така, всъщност ще започнем ето тук. Това е центъра, и това сме ние самите, и това същество, което искаме да бъдем. Това същество, което сме, но поради различни фактори в нашето ежедневие имаме пречки да сме. Айде така да го кажа. Това е нашата истинска същност, заради която във ведите се пише тонове и която в крайна сметка е фокуса на цялото ведическо знание. За нея се казва, че тя има 3 качества. Тя е вечна, тя е пълна съзнание и блажена. Тоест тази същност сама по себе си, т.е. всеки тук в тази стая и тази същност, всеки е по различен начин възприема себе си, но всъщност тази същност, това е тя. Тя е пълна съзнание, тази същност, тя разполага с цялото знание, тя разполага с цялото щастие и тя разполага с цялото време на света, което може да се разполага. Така. Поради причини няма да обясняваме в момента, ние се намираме тук и така. Тази същност е обвита от 5 слоя. 5 слоя, които се наричат коши. Коши означават обвивка. Така. Сега, който може би за някои от вас това ще е познато, за други по-малко познато, за трети изобщо не познато. Много страшно. 1, 2, 3, 4, още една, 5. И така, първата част, ето тук, тази част, ще я кръстиме, ето така ще го направим тук, даже няма да обозначавам, за да разраснем по схемата. Това е Ананда Майя Коша, се казва. Ананда Майя означава блаженство. Ананда. Така, това е нашето тяло, това е тази част от нас, която е щастливата част от нас. Тази част от нас, която, когато тя се самоопределя с нещо. Тя обикновено е свързана с някакво наше вътрешно разбиране за самият аз. Примерно аз съм българин и съм щастлив от този факт, или аз съм мъж или жена и съм щастлив от този факт, или аз съм еди какво си и това нещо ми носи щастие. Това е основата за нашето щастие. Това е обвивката ни от щастие, която ни крепи в този свят. Казва се във ведите, че който е реализирал тази обвивка, той почти се самореализирал. Той много трудно може да бъде разпознат и различен от човека, който е отвъд всичко. За него се казва, че той е много духовно напреднал. Такава личност, която на практика живее в тази обвивка. Тоест, нейното влияние е само тук. Следващата обвивка се нарича Вигьяна. Вигьяна Майя Коша. Вигьяна Майя Коша е обвивка, така, а Вигьяна означава реализирано знание. Вигьяна означава знание, Вигьяна означава реализирано знание. Или следващата обвивка ето тук. Така, тази обвивка тя отговаря за... Това е нашият вътрешен, механизъм за определяне на това, кое е добро и кое е лошо. Това няма нищо общо с това, което четем, с това, което приемаме теоретично, с това, което изучаваме. Това е нашата лична, индивидуална партида за добро и зло, която реагира в моментите, в които трябва да се вземе решение. Когато ние трябва да решим нещо, дали то е хубаво или лошо за нас, ние се обръщаме към тази част обвивка от нас и тя ни казва: "Охо, ето, това е готино за тебе, вземи го." Съответно, съобразена с анандата, която ще ни даде блаженство. Тоест, ти ще се почувстваш щастлив, знаеш, че това ще донесе радост и го грабваш. Така, следващото нещо се нарича Мана Майя Коша. Мана, това е нашия ум. Това е умственото ни тяло.
За него господин Трусунов много говори. Аз лично последния път бях много впечатлен от начина, по който той излага информацията специално за тази част и тук искам да кажа, че тези неща са много взаимосвързани и си взаимодействат. Така, знаете за повечето от вас, които изучават лекцията на господин Трусунов, в крайна сметка умът има 3 нива. На най-горният слой се намират съответно чувства, мисли, памет, воля, всички тези работи. Нали така? Пропускам нещо. Така, на по-вътрешния слой се намира нашето здраве и на най-дълбочинния слой всъщност са наречени така наречените зрънца, семенца от предишни дела, които ние си ги носим, или така наречената съдба, който той така определя. Така, след това има прана. Прана Мая Коша е тази част от нашето тяло, с която в крайна сметка това е всички ни жизнен дъх, жизнения ни въздух, всичките жизнени сили, които ние имаме, енергията, която имаме, с която ние разполагаме да правим разни неща, които да действаме в живота. И на последно място имаме Анна Мая Коша. Анна Мая Коша. Анна Мая Коша е думата Ана, която означава храна. И това е нашето грубо физическо тяло, което виждаме в огледалото, което ние всъщност захранваме с различни неща. И така, според трите гуни на материалната природа, грубо може да кажем, че ние можем по различен начин да влияят на тези наши тела. И благодарение на тяхното въздействие, ние съответно сме това, което сме в момента. С тези мисли, с това разбиране, с този ум, който имаме в момента, с тази енергия, която имаме и това физическо тяло, което го представлява. Затова във Ведите се казва, че гуните на материалната природа в крайна сметка определят всичко за нас. Ние сме подвластни на трите гуни на материалната природа. И така, нещо друго важно, което трябва да кажем тук е, че според ведическото знание, материалните елементи, всички без изключение. Всички ли знаете кои са трите гуни на материалната природа? Нека така да казвам. Има ли някой, който не знае какво са трите гуни на материалната? Така. Окей. Аз за това започвам малко по-далече, защото така. Значи, ведите определят три качествени характеристики на нашия свят. Нека така да го кажем, преди да влезем в дълбочината на темата, защото знам, че всички знаете, затова така си говоря. Едната е тама или инерцията, така ще се скръстим в момента за кратко. Другата е раджа или действието, или страстта. И третото е сатва или добродетелта. И благодарността и благостта. И така, казва се, че самото творение, когато се създава света, от ведическа гледна точка, всички материални елементи са произведени и създадени. Коя гуна? Има ли някаква идея? Коя според вас е гуната, която се създава цялото творение, всички материални елементи, в която гуна се намират? Ето виждам всички хора знаят. Не! Точно така. Така. Значи всички материални елементи са в тама гуна. И поради тази причина в нашия свят е изключително трудно да правим нещо. Защото то винаги е деструктивно. Защото всички елементи са в тама гуна. Затова бавно и постепенно следва разрушение. Поради тази причина е необходимо действие, раджа, което да доведе до сатва. По някакъв път действието трябва да е така голямо усилие, но тук сега ще разбереме, може да разгледаме всякакви видове неща, които пише в тази красива книга Бхагавад Гита, което не я знае. Го съветвам лично да се сблъска с нея. Тя е част от ведическото знание и е много сакрална и дълбока книга по този въпрос. Има специален пасаж от нея, в който се занимава само с това, какво представляват трите гуни на материалната природа.
И ние ще разгледаме част от този пасаж. И така, казахме, че тук в тази част, така, тук ще кажем, че се намира нашата вяра. Вярата е онази вътрешна убеденост, до която ние достигаме чрез любов. Вярата е онова нещо в нас, което ни казва кое е добро и кое е лошо за нас. Това ние трябва дълбоко да го осъзнаем. Защо? Защото по някакъв път хората, като кажат вяра, си представят някакъв по-такъв абстрактен, религиозен, как да кажа, символ, който да вярваш в някакви неща и да вярваш. Не, вярата е тази вътрешна наша убеденост, с която ние се движиме света около нас. Това е вярата. В какво ние вярваме? Някои хора вярват в себе си, други вярват в Бога, трети вярват в вкуса на храната. Всеки си вярва в някакви работи. Голям набор от вярвания, които определят нашата вътрешна система за добро и зло, която може да кажем е в основата на всичко останало. И така, според ведите, нека да разгледаме първата част, да разгледаме каква е вярата.